Здравейте, уважаеми зрители! Започва поредното издание на Фолк Око, за което благодаря на дежурния екип на канал Око и най-вече на продуцента Владо Руйчев, който продължава да бъде все още един от малкото издатели в днешно време, които издават това, което според ценностната система на всеки един интелигентен човек се нарича хубава музика. Благодаря на Владо за това и му пожелавам все така да продължава да събира бисерите на македонския фолклор. В миналото издание на Фолк Око говорихме за Македония. От всичко това, което чух от вас, уважаеми зрители, разбрах колко е болна все още тази тема за всички нас, които живеем в този регион. Затова ще продължим да търсим истината за Македония и в някои от следващите издания на Фолк Око. Но сега да намалим малко темпото, за да се насладим на едни от най-хубавите македонски песни от това богато македонско фолклорно Елдорадо, изпълнени от Любка Рондова, която е гост в днешното издание на Фолк Око.